Дами и господа, този поздрав е направен за Виктор Мъглата, за неговата жена Марусия, за двете конемечо и динер тежка категория, който иска да застава на старта за Мъглата от разлив. Aveva caia gilitar, o Victor Мъглата, Торолеско, семейство от разлив. Поздрав, керава о Мъгласке, o Victor o Мъглас, ай си леске граста, Ромален ми фамилия ма. Имам голяма фамилия, ще ви нокаутирам. Вали гърми на Виктор Мъглата, пак му върви, скъпо той купува, ефтино продава, викнела соверно, и уж на България. Той е Виктор Мъглата на компанията, душата, вадияко, парата, душманите му са под краката. Всичко съм постигнал, сам се издигнал, имам жена, къща, пал и най-мощните коне. Вали гърми на Виктор Мъглата, пак му върви, скъпо той купува, ефтино продава, викнела соверно, и уж на България. А Виктор Мъглата те шунем, на най-кон лес те перавел, обси тежка категория, слага край вашата история. Номерен едно в разлив, мечо и динер най-издържливи. Вали гърмир на Виктор Мъглата, пак му върви, скъпо той купува, ефтино продава, викнела соверно, и уж на България. О, Виктор Мъглата, патрона тариката, куравия, богатия, леле големият. Нека всички да знаят за фамилията. Може да ни съборите. Душман, душман, пайровен душман, душман, те черен душман, душман, те пайровен душман.